Мачката е 2 метра, едър българин. Дали ще успее да се скрие? За всеки човек, който открие обжията, ще получава 100 лева. Ако открие трима ни в рамките на 1 час, ще го направи едно чеверме. Имаме 10 минути да се скрием и времето започва да тече сега. Аз съм си взел шапки, се обаче. Тази гориста место ще се крие от обжията, който е по-навърху от всякога да ни открие. Това е Лазар Кердачиев, обжия с над 10 годишен опит. Ако той не успее да ни намери, не знам кой ще може. И още нещо. Няма да го ядосвам, че е с пушка. Много трябва да внимават момчетата, защото ще имат такова задница с лома, ще имат калаши. Газ. 10 минутки. Добре. Останах сам. Тук вече много си. Първо съм го изпратил. Не дай шанс, няма да ги кажа. Добре, момчета. Като той сняг тук, бе. Аз не съм с правилните обувки. Не снимаш един сняг. Тук папа не е там. Една врата не е там. Не съм покарал това нещо с което беше много да има екстра интересно да което и аз съм виждал. Че там залога не е малко. Еде, бе! Ще шагне само ако не намериш струната.